Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Предлагаме на вашето внимание Закон за допълнение на Закона за концесиите, който да разшири и да уточни общото изключение, което съществува в момента в Закона. Както знаете, член 24 от Закона за концесиите изключва от концесиониране определени обекти, като общо казват, това с най-обща смисъл, обектите, които имат отношение към националната сигурност. Ние предлагаме да създадем много по-ясна и точна алинея 2, в която да кажем, че не се възлагат концесии за дейността, услугите и обектите на онези търговски дружества, включени в специалния списък по Закона за приватизацията и следприватизационния контрол, добил популярност като забранителния списък за приватизация. Мотивите за това са ни следните. Причините, поради които законодателят е решил да остави на особен ограничителен режим за приватизация определени дружества, са сходни с тези, които налагат изключването им при режима на концесиите. Това са чувствителни дейности, услуги и обекти, за които държавата следва да запази особено висока степен на контрол. В същото време, с новия закон на концесиите и предвидените в него дълги срокове за концесиониране от 35 години с възможност за увеличаване с една трета, съставят предпоставки за това целите, с които дадено дружество е изключено от общия ред за приватизация, да бъдат компрометирани и всъщност чрез концесиониране да се отдаде в частни ръце нещо, за което държавата преди това е решила, че трябва да остане под държавен контрол. Не засягаме необходимостта и задължението от предварителен анализ и оценка във всеки друг случай, но тук трябва да направим така, че експлитно да изключим тези дейности, услуги и обекти като ясна воля на законодателя по отношение на специалното им място за българската икономика и национална сигурност. Ще спестим по този начин и субективна преценка на изпълнителната власт, която често знаете е обект на различни интерпретации. Ще бъде постигната яснота и стабилност в отношенията и ще бъдат преодолени много конфликтни моменти. По отношение на заварените концесии за дейности, услуги и обекти, предлагаме те да запазят действието си до приключване на договорите, но да не могат да бъдат сключвани други такива. Уважаеми дами и господа народни представители, водещата правна комисия не намери време да разгледа този законопроект и затова днес сме принудени да го гледаме по реда на правилника директно в зала, без да имаме нейното становище. Това е жалко, но за щастие икономическата комисия, на която е разпределена, свършила работата си, е подала законопроекта за различни становища. Становища са подстъпили от различни министерства, икономическото, енергетиката, и те са ценни със своите разсъждения. Големия и ключовия момент е следния. Вярваме ли, че концесията е единствения начин за развитие на определени достатъчно важни за държавата обекти, за да бъдат списани в специален списък? Или считаме, че държавата не има способност, капацитет, воля да развива самостоятелно тези обекти, така че от една страна те да осигуряват печалба, от друга страна нужната роля на държавата в икономиката и от трета страна сигурността на всички граждани? Нашата позиция по този въпрос е ясна и в този смисъл предлагаме този законопроект. Припомням нещо, което всички знаем, че на първо четене трябва да преценим именно това – философията на законопроекта, неговата цел и предначертания начин за постигането му. Считаме, че сме в правилната посока. Законът за концесиите има нужда от прецизиране в този вариант. Най-малкото, защото иначе се създава впечатлението, че от едната страна законодателя създава списък към закон с цел да подскаже нещо на българските граждани, а с друг закон заобикаля този списък. Това е вредно и може да доведе до себе си до пагубни последици не само за определени предприятия и дейности, но и за доверието в законодателния процес като цяло, с което моля да подкрепите законопроекта. Благодаря ви, уважаеми господин Зарков.